Уважаеми зрители, вие сте с предаването БГ Маршрути. Нашето предаване ще ви покаже разходката в община Чепеларе. Града празнуваше своя празник. Родопите е една от обичаните български планини, която 300 години не се е предала на нашествениците от Османската империя. Сега е превърната в голям туристически обект. Ние направихме една разходка в Чепеларе и едно от специалните села в областта на туризма. Разхождайки се в града, ние срещнахме много интересна архитектура, и стара, и съвременна. Тук туризма беше в разгара си, макар трудните условия на 20-та година, които причиниха голям стрес на тур операторите и туристическите агенции. Въпреки всичко, ние успяхме за вас, уважаеми дами и господа, да покажем някои от най-търсените места, където вие можете да си отдъхнете, където може да направите своята ваканция, да опитате от вкусната храна и да се срещнете с много добри хора, каквито са хората на Родопите. Хотел Метеор се намира в центъра на града със съвременна архитектура, разполага с 100 места, градина с 50 места, 20 стаи и имат отлична кухня. И най-важното, което е за собствениците, благодарността на гостите, които се връщат отново и отново. Здравейте! Казвам се Снежана Шокова и съм собственик на семейен хотел и ресторант в град Чепеларе. Хотелът е отворен 2003 година, декември месец, за Коледа отворихме врати и вече 17 години посрещаме български и чуждестранни туристи. Ресторанта разполага с 50 места, а градината 30 места. Хотелът разполага с 9 двойни стаи, 2 студия, един апартамент хол с спалня, като в хола има камина, която зимно време туристите могат да ползват, да се насладят на живия огън. Предимно хотела ги посещават български туристи, но също така имаме гости от Великобритания, от Израел и от Европа. Когато работих в държавния бизнес, в 5:30, когато ми приключи работния ден, аз вече не мисля за работа. До другия ден си почивам, докато тук няма почивен ден, няма край на работния ден, непрекъснато се работи. За да си успешен в туризма, трябва да посрещаш хората и да ги изпращаш като приятели. Ти просто трябва да задоволяваш наистина всяко желание на туристите, за да се чувстват удовлетворени от почивката. Здравейте, казвам се Нели Чепанова, управител съм от 8 години. Хотелът е създаден през 2008 година. Намира се на двата бряга на река Чепеларска. Средната надморска височина тук е 1150 метра. Хотелският ни комплекс разполага с 53 помещения, 42 двойни стаи, 7 едноспални мезонета, един двуспален апартамент с две спални на два етажа,
и невероятна гледка, която се разгръща от него както към града, така и към планината. Ново, реновирано. За нас всеки клиент е индивидуален, носи удоволствие. Крайната цел, нали, е клиентът да остане доволен. Ние да предоставим услугите, които предлагаме, за да има една чудесно усещане за комфорт, уют, топлина и перфектната почивка. Да разкажем за региона, да напътим къде да отидат да разгледат Родопите, да опитат вкусните ни специалитети. Имаме два ресторанта в хотелския комплекс, спортен център с спа, сауни, басейни, фитнес. Идват от България, от съседните страни, Сърбия, Македония, Румъния. Имаме много клиенти. Базата ни предразполага за провеждане на фирмени мероприятия, детски лагери, семинари. Клиентът за нас е всичко. Пожелавам на клиентите да дойдат да видят Родопите, да опознаят този край, защото е невероятен, и да усетят топлината, която ни предлагаме. Преди всичко да бъдат здрави и ние също, за да може да ги посрещаме. Казвам се Силвена Кътева. На храната съществува от 14 години, но аз и моето семейство е стопанисваме от 2 години. Цяла България имаме гости, имаме и от чужбина, работиме с голяма част от хотелите. Аз и моето семейство обичаме автентичната родопска кухня. Нашата идея беше да я представиме, защото уникалната автентична родопска кухня да бъде представена на нашите гости, на гости на Чипелари. Лично аз съм отгледана и захранена с автентична родопска кухня, както и съпруга ми, това сме определили на нашите деца. Синтермята е едно от най-старите видове качамак. Уникална е, задържа голяма част от овчите продукти, които се предлагат като кашкавал, като брънза, нещо, което е много рядко срещано. Работиме с местна мандра, чието продукти са изцяло натурални, изчистени. Държиме на това, което е произведено в България. Има част от продукцията, която ние си я произвеждаме, другата част се набавяме от местни производители. Прибягваме до изкупуването на продукция от възрастни хора, които сами си ги отглеждат в градините. Те са чисти, натурални, не съдържат торове. Моята дъщеря цяло лято събира билки. Това и е хоби. Билките, които ги събира, предлагам като родопски чай. Той е комплимент към нашите гости. Когато се работи с чисти екологични продукти, когато всичко се готви с много любов, определено усещането се е божество. Държим на качеството. Ние посрещаме клиентите като наши гости, като лични наши гости, но ги изпращаме като наши приятели. Здравейте, казвам се Димитър Калфов, на 32 години съм от град Чипелари. Тук ме дърпа, тук ме е сърцето, семейството вече ми е тук. Това, ако човек е упорит, има смисъл. Порил съм и в чужбина, видял съм за какво става въпрос. Отглеждам 320 животни. Трудно е, понеже тук е самия район е планински, зимата е доста тежка. Общо трима човека сме. Първата година, когато отворихме мандрата, имахме доста фалове, защото не знаех нищо. След това викнах технолог, който цяло лято ме обучаваше. И правим основно сирене, кисело мляко и кашкавал. Никога не съм се занимавала с тази област. Впоследствие той ме обучи. В момента знаем как се прави и сиренето, и кашкавала, и брънзата, и киселото мляко. Миналата година почнахме да вкарваме нови артикули, като родопска разядка. Това е с младо сирене, с зехтин, с сушен домат. Винаги, когато имам възможност, помагам, защото вече всички харесват нашите продукти. Семейен бизнес, който трябва да се разширява и да се подобрява. Другото, където правим, е брънза, извара с кашкавал. След това се стерилизира, което е много полезна за имунната система, за костната система. Плановете са ни да направим по-голям цех или друг цех за изкупуване на суровина.
и държавата може да помогне, но това е, че много голяма бюрокращината, където е в държавата, самата документация. На всеки един, който дойде и на всички наши познати приятели, препоръчваме нашите продукти. Гордея се. Гордея се, че съм кмет на Чепеларе. Град с много традиции. Град, който е дал много на България. И се радвам, че празника се получи. Ситуацията, през която минава света и България, не е лесен, но ние въпреки всичко успяхме да подготвим един празник, с който да почетем капитан Петко Войвода, един изключителен българин, допринесъл много за свободата на Чепеларе и за България. Радвам се, че успяхме да направим хубав празник, защото празника го правим за хората. И за да може хората да помнят и да знаят историята си и да я предаваме естествено на поколението. Аз смятам, че трябва да има дисциплина, трябва да има ред, трябва да има правила, които да се спазват. Когато всички работим и знаем какво трябва да направим, нещата се получават. Аз благодаря на екипа от общината за това, че го направиха този празник. Със съдействието на доста така будни граждани, но с водещата роля на общината, успяхме да направим един хубав празник и съм доволен, че се получава много добре. Програмата, която бяхме заложили в управлението на община Чепеларе, аз съм убеден, че нещата се случат, защото от всяка тежка ситуация може да се направим необходимите извори, да не се разпиляваме, да работим малко по-стегнато, по-дисциплинирано, и съм убеден, че със всяка измината година Чепеларе ще бъде все по-добро място за живеене. Ще ми пожелая да са здрави, повече да общуват, за да може всички заедно, за да вървим напред. Всеки един от нас има своя потенциал в дадена област. Аз съм от човека, който трябва да събира тези хора, да им дам възможност да направят така, че всеки да се чувства значим в този град и да се гордеем, че живеем в този красив град с олимпийска шампионка, с носител на световна купа, с Радо Янков, с Дичо Петров, с видни личности, които са живели в нашата община. Здравейте! Се намираме в село Проглед, близо до църквата Свети Пантелеймон, която е построена през 1919 година и на 100 години. Казвам се Стефан Владев, от Чепеларе съм.
Работя във фабриката за ски в Чепеларе и свира от детска възраст. Много преподаватели са минали. Най-напред имаше музикалното училище, които дойдоха за първи път да преподават родовска гайда и кавал. Гайдата ми е подарена от дядо ми. С голямо желание записах и до ден днешен не съм се отказвал. Гайдата е един велик инструмент, който той ни дава сила, вяра в бъдещето. Родовската каба гайда, която е нашата, тя най-добре звучи, най-добре си пасва в планината Родопи. Тя е родена тук. Аз се казвам Георги Илчевски, също съм от Чепеларе, родом. Работя в полицията. За сега в нашия край са по-малко престъпниците, отколкото в големите градове, поради това, че хората тук са много добри. Познават се един с друг. Свира от 5-6 годишен, като първият учител ми беше в музикалното училище Михаил Калф, село Гела. След което продължих в юношеските години в детско-юношески фолклорен ансамбъл Смолен, където учител ми беше Костадин Илчев от град Смолен. Моята гайда е направена от Костадин Илчев преди около 20 години и с нея свира до дня днешен. Тази гайда за мен е целият ми живот. Дава ми стимул да живея. Дава ми всичко това, което искам в този живот. Моята носия е наследство от моя прадядо от село Гела. Тая носия е на повече от 50-60 години. Той си е живот. Може сам да си тук до огъня и никой не си трябва. Топлина, уют. Аз съм израснал в гората, в дърветата. Как да няма да знам кое е дърво за какво става? Аз съм четвърто поколение дърводелец и от как се знам, аз съм си в 30-те. Въпреки че това, което съм учил, няма нищо общо с това, което правя. Значи прадядо ми е бил кацар. После дядо ми също беше дърводелец, баща ми беше дърводелец и аз покрай тях. Моя дядо беше притруп на черквата, беше забранено в тези години и има много интересна история тук с тази нашата черква. Камбанарията беше една скована с едни литровици и имаше нужда от камбанария. Дядо ми тук с Кришом си правеше отливки, заготовки, 77 година. Тогава просто се издебна един момент, в който това стана възможно. Едни господа с едни черни волги идваха да го спешават. Как така ще прави камбанария в века тая ваща няма да стане. И като скочи на камбаната и на пожар за дрънка. И от всякъде куцо и закато взеда да се струпват. Камбаната бие на пожар. Тези господа с черните волги, като видяха от всякъде народ се стича и отпрашиха и край. И заприключи с въпроса със събарянето на камбанарията. Камбанария до днес си е същата. Но това е камбанарията, която се построи точно за една седмица или 10 дена. Това е къща за подслон и незабравим купон. Това се е направено за блага дума, благ мухабет. До сега тук никога нямало случай кавги, разправи и такива. Винаги са ставали благи, хубави мухабети. Цяла България идват. Еми ще се стараем за в бъдеще да имаме все повече приятели. С добро да се запомним. Казвам се Стоянка Панайотова и съм съпруг на прекрасния майстор Гого. Аз се грижа за гостите на къщата за гости. Пазарувам, приготвям ястия, типични за родопския край. На мен ми харесва. И живота с такъв мъж е прекрасен. За напред на първо място да сме здрави и да посрещаме дълги години гости. Тайната на това нещо, избираме един хубав здрав камък. Не всеки камък издържа на тази температура. Палиме си огъня, отдолу са ситни дръвчета. Камъка да не е гладък, за да може после като сложиме месото да си влива в мазинката. И на всяко печене камъка се обръща. Посрещаме гости и изпращаме приятели. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.